И здравейте, YouTube! Аз съм Warren Green и това е, мисля, че е четвърти епизод от нашето оцеляване. И така, направихме още един чест, продадохме малко Cobblestone и се освободи доста място. Така, чакай да направим малко. Ще правиш ли фермата? Да, то вече ден стана, да. Чай да ходя да правя фермата. Аз ходя за семена. Ето, четирите, които имам. Ето. Ти ходи за семена. Тъй, окей, и сега, къде е? Да, намерил го. Тъй и една лопата. Аз съм за семена. Едно семе взех. Браво. 2, 3. Колко ти трябват? Доста. Към стак. 3 семена имам аз. 4. 4. 5. Крава. Да, тук бърнатите овци и крави в едно. 5 семена имам. Тук трево има още. Добре, бачи тревата, значи. Защо? 6 семена. Тук има доста трева, 7 семена. Фермата ни ще е за уит, нали? Да. За хляб. За хляб. Как го каза, за хляб? 7 семена само. Пък тук има билиони треви. Билиони. 8. Ти що? 8. Билиони треви, тук е пасище. 9 треви. Защо казвам треви? 10. Ела да видиш колко ще трябва. Кажи ми, няма смисъл. Отде да знам, малко ще са. Защо нямам приближено? Чай са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. 7 по 5 колко е? Моля? 7 по 5 колко е, да те изпитам? Колко? 35. 35 семена ще ми трябват. Тоест 31 трябва да събереш. Колко? 31. Аз имам 17, 18. Окей. 19. 20. Още малко. И колко гъби имам да пушиш? 4, 5. Ще пушиш ли гъби? Да пуша? Да. Да пуша гъби? Да. Нормален ли се? Не. Чакай тук кризата. 8 гъби. Защо изобщо събирам гъби? Аз тук цялата трева почти няма. Ще трябват ли водни лилии, например, там за водата отстрани да стъпваме? То може, да. Да. 6 семена. Трябва да направи с ножица. Какво? Ножица за водни лилии си направи. Що? Защото с ножица се взимат водните лилии. Че може и с ръчичка. С ръчичка може ли? Може. Не знаех. Боже. Брат, не пуска нищо тук. Направих безкрайен източник на вода. 29, 30 семена, още едно, нали? Айде, 31. Ето ти ги. Ало, дръж. Къде си? Искаш ли още вода? Къде си, ма? Къде са семената? Окей, взеки. Тъй, иди си направи една кофа и помагай. Виж, ела... дай ми тая кофа. Виж, тук е безкрайният източник на тази кофа. По-добре, дай. Метнах я във водата. Аз ще изкопая отстрани, къде трябва да сложиш. Добре, тука. Бегай. Чакай са. Виж. Как се задържа за тебе? Погледни за тебе, брат. Да, то е в резиденция. Щом е в резиденция, по блокче трябва да се слага. Сега какво да правим?
Ами Къде? слагай вода. Тук където пунктира. Така по краищата. Какво стана? Вземи я от тук. Да. Тук е по-лесно отгоре. Рече, за кой не мога да слага повече. Опе, дая банана. Айде. Тъй. Толкова ферма стига, нали? Да, сигурно. Може би. Тъй аз ще ходя за водни ли? Ходи. Да бе, може осръчишка. Да, знаеш ли? Що... И си хабил айран за ножица. Не съм. Да, по принцип да. Няма смисъл. Тото е сигурно някакъв апдейт, де да знам. Преди трябваше с ножица. Иначе не се взима. Аз. Някой си е направил къща до нашата. Браво. Да, и той не може влиза, нали? В нашия рейс ли не? Аз съм написал една команда reset move false. Това е за да не може да влиза в рейса. И не готово да го. Направи ли го цялото? Да. Абсолютно. Ела да видиш какво направи. Чакай да видя. Да бе, ей тук само още едно трябва да сложиш. Къде? Ей тук за тебе. Тук. Къде е? Точно там дето стъпа току-що. Че тук има вода. Няма. Ама гъб вода. Чакай. Тъй, сега че да служа още едно. Що не му служа? Що не му служа? Олнер иска да се телепортира. Що? Не знам. При мен някой да му приемаме? Не. Брат, тук ще не му служа. Не можеш ли? Не мога. Я бягай. Чакай. Чакай, какво правиш? Я сега пробвай. Сложи. Добре, едно лилипат ни трябва. Доста лилипат ни трябва. Ела да събираме водни лили. Чай ям. Чай, това съм имам един стак паржоли у мен. Да, трябва да дадеш малко. Ела. Чакай да ям. Аз пак да ям. Тък му из цялото езеро ще съберем лилипата и... Аз имам 4. Аз 2 имам у мене. Тук и място за рибарство ще имаме. Пайжина имаме ли от паяци? Евент е почнал. Напиши Warp Event 1. Ама иди до Хоме. Хоме, остави си всички материали и пиши Warp Event 1. Не ми дава. Добре. Warp Event 1. Там съм. Аз се телепортна. Ще чупат честове. И какво трябва да се направиш? Да хващаш айтеми тук, като чупят честове. Някакъв си хвърля енчантнати книги за енчантинг. Къде бе? Аз съм ги вземам. Взимай ги. Всичките. И слайм го хвърля, всичко Дай да взимам. Ти ли си бе? Шарпнес, Брат, че имам Шарпнес 5 на меч, Power 5 на лък, Knockback 2, Knockback 2 и Power 5 на лък пак. И това... Не! Улеле! Кое? Тук дропнаха айтеми. И така... И аз какво съм взел? Аз айрон броня взех малко. Аз нищо не съм взел. Там дропнаха. Взимам. И аз взимам. Нищо яко не съм взел аз. И така, това ще бъде края на клипа и чао.